В този урок ще говорим за маски. Имам в файла тази картинка върху другата. Това, което искам да направя, е фона да го замена с този отзад. Това може да стане с четката с изтриване. Например така. Съвсем грубо го изрязвам. Сега искам да върна части от самата картинка, за да подобря изрязването, но понеже изтрих, не мога. Друго нещо, което ще направя, е да сменя прозрачността на четката за изтриване и да изтрия малко от краищата. Сега, след като съм завършил изтриването си, искам да върна дървото да не се показва в главата, но пак не мога. Маските са измислени точно за това. При тях може да изтривате части от изображението и да правите други части прозрачни, като по всяко време имате контрол и може да върнете промените назад. Нека да се върнем назад първоначално. Сега ще избера този слой и ще дам Layer Mask Review All. Ще взема четка, някоя, която ми харесва. Ще избера маската и с черно ще почна да рисувам в нея. Пак съвсем грубо започвам да изтривам частието от изображението. Докато държа Alt и десен бутон на мишката, мога да променям големината на четката. Сега, когато искам да върна някои елементи обратно, ще сменя цвета на бяло и ще почна по-бавно да вкарвам детайлите. С Хикс сменям тези два цвята тук. Както виждате, във всеки един момент мога да добавя или да изтрия от снимката. Както и да пусна прозрачност в нея. Когато намаля опаситето на четката, т.е. прозрачността на четката, чертая със сиво и по този начин полупрозира, когато е пълно опаситето, няма прозрачност. Ако искам да селектирам снимката, натискам Ctrl върху маската и получавам селекция. Ако искам да видя какво има в моята маска, избирам маската, давам Ctrl A и Copy и давам Ctrl V за Paste. Това има в моята маска. Нека да порисуваме с малко по-сиво. За да видим какво ще се получи. Сега искам да върна този слой в моята маска. Копирам го обратно, изключвам го от тук. Идвам на следващия слой. Влизам в Quick Mask Tool от тук и Ctrl V за Paste. Връщам се обратно, като натисна пак на Quick Mask. Сега в Refine Edge мога да влезна, за да дам Layer Mask, т.е. тази нова селекция, която направих, ще замени старата маска с нова. Виждате, сивото прозира. Това беше за този урок. Опитайте се да го направите вие.